Извинете, аз съм Гери, цял живот ще си остана студентка по душа и по карта за градския. Единственият ми пропуск обаче е, че рядко стъпвах в студентски град, макар че учех тук. Затова реших, че е крайно време да проверя какви са плюсовете и минусите на живота в Софийската провинция. Първото нещо, което прави впечатление, са улиците. Удобството на тротуарите тук е заменено с стотици водни басейни, които пресъздават атмосферата на Венеция. Колко е най-дългата локва, която ви се налагало да прескачате? Може би метър? 3,5 метра в студентски. 4-5 крачки, нещо такова. 20 метра. Леле, къде е това? В студентски град. Ако пуснат по линията на 280 лодки вместо автобуси, по-добре ли ще? И да, с канута, ако може да. Не знам дали ще се събираме студентите в лодките. Може и по-удачно да е, да. Поне по-бързо ще стигаме. И чувствате ли се така по-близо до морето? Да, наистина, особено като мине някоя кола. Може да се каже, да. Не ни липсва през зимата. Еми аз съм от Варна и не се чувствам направо като вкъщи. Дойде време да видим и с какво се хранят обитателите на града на греха. Намираме се на Манджа Стрит, мястото, където мазни изкушения за всеки джоб, дебнат за всеки ъгъл. Знаеш колко е най-евтиният сандвич тук? Не, пет манджа, около 2,50. Около 2 ля. Колко дълго след това продължава лечението от него? И година-две може за винаги. Вие сигурни ли сте от какво животно е месото в сандвич? Естествено, че не. Тук пише, че са от свинско месо и от телешко. А не знам колко отговаря наистината това, което пише. Предполагам от кучета. Как си обяснявате тук липсата на кучета наоколо? Ами, де да знам, вероятно с карата. Сигурно е заради дюнерите. Заборени са на шишовите, това е. Въпреки странните гледки и миризми, трябва да призная, че тук храната определено е плюс. На здраве! Една от отличителните черти на студентски град е, че всички тук живеят до дискотека, а някои направо в тях. Какви са ефектите от двучасовия сън и маратонското пиене, ще разберем от самите потърпевши. Къде прекарвате повече време? В общежитието или в дискотека? Дискотеката. Дискотеката? В общежитието. Дискотеките са скъпички. Колко литра алкохол най-много си изпивал за една вечер? О, ми, доста. Те сте гама 400. Толкова. До литър не мога да стигна. Половин литър максимум. Срам ме. Около 2-3 бутилки сигурно. Имате ли представа родителите ви до този момент колко пари са инвестирали в алкохол? Много. Те имат ли представа? Имат, да. Имат. Няма как, млад човек, трябва да се забавлява. След всичко, което видях и чух тук, ще маркирам нощния живот на студентски град като плюс за едни и минус за други. Всичко зависи от черния дроб и заплатата на родителите. В крайна сметка, студентски град си остава енигма за всички, които не са го преживели сами. Извинете, аз съм Гери и ви пожелавам никога да не ви се налага.